Стените са обвивката на една къща. Те предпазват от дъжд, вятър и слънце. Стената е това, което прави дома ни уютен. Но какво всъщност има в нея? Има различни строителни материали. Опциите са много. Всеки строителен материал притежава своите преимущества. Керамичните блокове обаче са направени от естествени материали и имат множество предимства. Да погледнем отблизо. Керамичните тухли имат повишена енергийна ефективност. Те изолират интелигентно, като предпазват от студа и задържат топлината. По този начин поддържат къщата уютно топла през зимата и приятно прохладна през лятото. Вече не е нужна допълнителна изолация. Еднослойната керамична стена притежава и други предимства. Керамичните блокове позволяват на къщата да диша, а способността им да регулират температурата и влажността осигуряват уютен и здравословен микроклимат. И това не е всичко. Керамичните тухли не само задържат жегата и студа навън, но и осигуряват отлична шумоизолация и са хипоалергични. Това превръща къщата ви в приятен оазис. Безопасността също е подсигурена. Керамичните тухли са масивни, дълготрайни и надеждни, дори и при многофамилни сгради. Тъй като вече са изпечени на почти 1000 градуса, те не горят и имат най-високото ниво на пожарозащита. Керамичните блокове са екологични и устойчиви. Безпроблемно ще честват своята 100-годишнина. Икономични през целия си цикъл на живот, керамичните тухли не изискват поддръжка и могат да издържат на големи натоварвания и въздействия. Монолитните стени защитават от всякакви атмосферни влияния. Следователно, керамичните тухли си заслужават, защото благодарение на тях къщата се превръща в спокоен дом и дълготрайна инвестиция. По-малко отопление, по-малко охлаждане, без скъпи ремонти, перфектен комфорт у дома. Керамичните строителни материали удовлетворяват всяко желание. Инвестирането в монолитни керамични конструкции се отплаща. И то за поколения напред. Поротерм. Решение за стени от Винербергер.